изпълниха. До голяма степен се изпълниха. Това, което ни беше възложено да обучаваме новите иракски АМГ подразделения, също до голяма степен свършихме. Мисля, че чувствата, които оставихме, бяха взаимни в Кербала. Ето тук виждате, това е обучението на АМГ. Сега тръгвате обучението към арабските. Арабската част, колко далече беше от нашата, няма да издаваме тайни, разбира се. Близичко беше, но действията са съгласувани. С лейтенант Григоров сме отделили голяма част. Това е извода на лейтенант Бешир. Това е най-добре обучената част за момента в АМГ батальона. В момента разиграват действия по обезвреждане на терористи в сграда, превземане, изкарване и задържане на лицата, които са агресивно или тясно насочени против хората, които живеят примерно в даден обект. Това често не се случваше там. Всъщност ние не получихме представа, едва ли трябва като лаици, какво често и какво правиха нашите момчета там всъщност. Нашите момчета, не искам да изтъквам така, да казвам голяма дума, но всеки един от рейнджерите, като тръгнете от войника до полковника, си вършиха нещата. И то перфектно. Че голяма чест и заслуги. Ето това сте вие, нали така? Да. Отивам, за да кажа пропуските на кола номер 4, която беше поизостанала и периметъра на обхват на действие не трябваше по принцип да бъде там. Ето терористите, те го изпускат, значи има човек, който вече един път е опуснат. Какво им показват? Това е дивиза на техните специални части, на специалното отделение. Стана ли ясно на нашите момчета, при цялата деликатност на въпроса, защо са там? Или година по-късно те по-наясно ли са със себе си, със самочувствието и със своя дълг? Значи момчетата са много наясно защо са там, здраво мотивирани. Тръгваме още от тук, че нещата са железни. Бих казал като дисциплина, като обучение. Не напразно арабите и американците искат единствено българи да имат. Казвам го и най-отговорно го заявявам тук, че това, което ние правихме там и каквото ги научихме и показахме, не искам да казвам, но имаше сълзи от арабска страна, като си тръгнаха целият контингент, като почнахме изнасянето надолу на 120 км южно в Дивания. Просто до такава степен бяха свикнали с мироопазващите операции, с техниката, въобще с обучението и с налагането на режим не мога да го обясна точно, но е нещо като на сигурност. Разбирате ли, те имаха сигурност, когато ние бяхме там. Независимо от жертвите, които дадохме, независимо от ранените, независимо от някои несполуки, българския войник и въобще българското офицерство гледа напред и нещата за нас са много, много ясни, че благодарение на нас в Кербала, в момента и в Дивания, пък и било където ни изпратят, винаги ще има сигурност и ред. Добре, аз като ви слушам ще излезе, че не бива да бързаме с изтеглянето и наистина ли ще се изтеглим? Или просто ще се трансформираме сега? Значи за мен е прибързано изтеглянето. Лично моето мнение, не го натрапвам. Има си стратези в Генералния щаб и в Министерството на отбраната. Така че нещата са по съвсем друг начин. Според мене би трябвало да се изчака. Млади са още неподготвени са фактически самите нови АМГ подразделения на тяхната армия. Само ли кажете какво ги учите сега и ще видим едно журналистическо мнение по въпроса, предчувствам, че е различно. В момента имат така наречения специализиран ръкопашен бой. Нали? Имат служебно оперативно бойни задачи. Момчетата, и казвам ви, това е специалният звод. И в момента се провежда занятие по ръкопашен бой. Това е в кило, преди да напуснете. Да, това е в кило. И това е в... По колко часа тренировки на ден имаш? Ами от 7:30 до 1:30 плътно бяхме с тях. Нон-стоп. Така че, за да могат целият материал, който е презначен за освояване, да могат да го покрият и след това има изпити и нормативи, разбира се. Колеги, спираме малко от видеото, за да видим все пак другия си участник, Пламен Димитров. Доста материал за начало. Трябва ли да се изтеглят нашите момчета и всъщност да вярваме ли, че това ще се случи на 31 декември?
Аз първо бих искал да се съглася с това, което вече беше казано, че иракската армия и сили за сигурност в състоянието, в което се намират в момента, не биха могли да се справят с задачите по поддържане на сигурността без чужда помощ, което предопределя и оставането на американците и техните съюзници в Ирак за момента. Добре, това, значи което въпрос каза, е дали трябва или не трябва. Това пак е политически въпрос, а не е чисто военен. По принцип във външната политика как би трябвало да продължи тази мисия? Не са препоръчителни твърде резки движения. В смисъл внезапно да изтеглим целия си контингент или пък да останем за неопределено време с същия по численост контингент или дори да го увеличим. Така че мисля, че това е едно разумно решение да се изтеглим след изборите, които са в средата на декември, и следващата форма на участие на България в поддържането на реда в Ирак да бъде точно това, в което колегата каза, че се справят най-добре нашите момчета, да обучават иракската армия. Казвате колегата? Казвам... Вече го признаваме за журналист Иван след тия прекрасни кадри. Да, той сигурно би могъл да скаже по-интересни неща. При това материалът е съвсем суров. Наистина похвално и много интересно за нас, за което пак благодарим. Добре, да се върнем към думите, пък трябва ли американците и кога се очертава да свършат своята мисия там, след думите на президента Буш тази седмица. До победата, какво значи победа в тази война? За Буш въпросът вече не стои дали трябва или не трябва, а дали може или не. Един вестник писа, че така го е забъркал, че няма как да излезе от ситуация. При сегашната ситуация действително и двата възможни варианта оставане и изтегляне изглеждат губещи за администрацията на Белия дом, поради причина, че самия Буш започна тази война и по негово нареждане беше извършена окупацията на Ирак. И просто не е възможно в момента Буш да каже кой беше този глупак, който започна войната. Нека да обърнем курса на 180 градуса. Така че той би трябвало да продължи да поддържа политиката си. А пък от друга страна виждаме, че нищо така успокояващо не се случва в Ирак през последните 2 години и половина, откакто започна окупацията. И от тази гледна точка въобще не е ясно до кога трябва да останат американците там, за да се стигне до победа. И тук стигаме вече до въпроса какво е победа. Може би ако се определи правилно крайната цел, това вече е половин победа. Но така както Буш определи целта в една своя реч от началото на тази седмица, мисля, че той като че ли се е примирил с поражението, защото целта беше дефинирана като изграждане на един стабилен, сигурен, демократичен Ирак, който да бъде верен съюзник в антитерористичната коалиция, че дори двигател на икономическия растеж в региона. А какво се получи? Вижда ли се края на това, което бе започнато по такъв начин? Края не се вижда, защото тази цел е така твърде амбициозно поставена, както го иронизираха самите американски медии. Това е най-амбициозната програма за региона на Близкия изток от времето на библейския цар Навуходоносор насам. И очевидно така доста опростена представа има Буш и администрацията на Белия дом за това, което се случва и най-вече за това, което трябва да се случи в Ирак. Бих казал, че изграждането на демокрация вече очевидно, че е невъзможна цел в Ирак. Искам да попитаме, Иван, как изглежда това през очите на един български рейджър. 2 месеца откакто сте в България, нали така? Да. Последното отиване. Да. По-наясно ли е, кажете ни колкото можете, по-наясно ли сте с въпроса какво правихме българите там и какво продължаваме да правим? Значи много е сложно и трудно да се дефинира това нещо в 2-3 изречения. Ние сме в НАТО, съюзници сме на американците, бореме се против глобалния тероризъм, независимо дали сме на страната на Америка или на Русия. Виждате, че супер държави имат проблеми. Така че той е принос, който една малка България с нейната армия, която е в момента, дава уникален пример как може една малка държава да помага в решаване на глобални конфликти. Опазването на мира в момента в Ирак е жизненно важно за България. Ние къде бяхме незаменими? Ето казвате, поляците са доста по-добри от нас. Значи... И клипа им е малко по-добър. Разбира се. Значи, в зависимост, всяка една част има специфика, дали е по-добра или по-лоша.
Това зависи от самите командири, от самите хора, които са там. Зависи от контраразузнаването, също от разузнаването, от подаването на данни, информацията за дадена операция, но въпросът се свежда по съвсем различен начин. Ние можем и за момента даваме това, което искат съюзниците ни от НАТО. Ние не можем да даваме повече от това, което имаме като даденост. Бяхме ли страшно неподготвени в началото? Значи в началото може Бяхме да ли има... направо хвърлени като пушечно месо там българските момчета? Не, в началото не. Не сме били хвърлени като В началото пушечно. не, а после? Не като пушно месо, просто в разгара на определени моменти, на битки и така нататък. Действително си пролича, че има някои слабости, но те се избягват, нали, затова си на война. Ти се учиш всяка една битка, тя е корена, развъдника на това, което ще ти даде как да се научиш да действаш в бъдеще. Специално за военните, за специалните части, за пехотата, това е една много, много полезна операция, в която ние участваме. Независимо от всичко, тази операция струваше човешки живот, загубени и ранени момчета. На война така не се пита и все пак можеха ли да бъдат тези жертви по-малко? Това е най-тежкият въпрос. Получихме ли се от грешките и инцидентите? Може ли да се включите и вие? Сега аз съм жена, не съм била войник, но за наистина са уникални шансове да говорим по-откровено вече. Аз бих казал, че това извън така чисто военно-техническите аспекти на въпроса, това е един национален